Днес ще говорим за спиналните каверноми, за които извършихме операция въз основа на оплакванията на млад наш пациент. Като цяло каверномите са вид съдова малформация. Докато по-често се срещат в мозъка, появата им в гръбначния стълб е изключително рядка. В зависимост от местоположението си, те често предизвикват симптоми. Както е при този наш пациент, ако се появят в гръбначния стълб, те обикновено се намират в гръдната област. Разликата от другите съдови малформации е, че тези каверноми съдържат ендотелна клетка, която покрива течи синусоидите. Но тъй като нямат подхранваща артерия или отводняваща вена, те са съдови малформации с нисък поток. В гръбначния стълб по-често се срещат съдови малформации с по-висок поток, които виждаме като дурални АВ фистули. Обикновено симптомите се проявяват, ако поради повтарящи се микрокръвоизливи в гръбначния стълб, тази лезия причинява увреждане, тогава става симптоматична. За диагностика обикновено използваме ямер. На ямер се виждат някои промени, свързани с тези малки кръвоизливи, които се проявяват с хемосидерин, продукт на кръвоизлива. Тези структури могат да се появят като малки, лобулирани, контролирани твърди маси, наподобяващи капина или черница. При този пациент, поради повтарящи се микрокръвоизливи, които причиняват слабости и стръпване в двата крака, след като установихме тази кавернозна малформация, решихме да извършим операция. За да се разграничи от други съдови патологии, необходимо ли е спинално емболизиране или за да се разграничи от други съдови малформации, след като извършихме ангиография, извършихме операцията с диагноза спинален каверном. След операцията нашия пациент беше напълно изваден. Въпреки че има някои промени свързани с операцията, беше наблюдавано значително намаление на развилата се слабост. Следим нашия пациент в настоящото му състояние без никакви симптоми.